Дами и господа, добре дошли в ново видео в канала на Борис Радойчев. Днес сме в любимият Мюнхен, родното място на BMW. Преди 5 минути излезнах вкъщи. И днешното видео е много специално и много вълнуващо, защото днес зад мен в BMW музея се крие една кола от детството на всеки един автомобилен фен. И ако има нещо общо между всички автомобилни фенове, независимо на коя марка е, това, че сме играли Need for Speed. Не коя да е Need for Speed, а Need for Speed Most Wanted. А тя е известна именно с емблематичната BMW M3 GTR. Синьо с сиво. И точно тя днес е зад мен. И ще ви я покажа. И ще ви разкажа малко повече за колата. Сега влизам в BMW музея през вратите, като това на мене ми е сигурно пети път тук. И днеска влизам специално и единствено само да видя тази кола и да ви я покажа. Тук що влезнахме. Ето го билета. Малко се излага, защото преди бяха като картичка, където може да си я запазиш. Сега са някакви бележки. Нещата тук вече сме ви ги показвали, направо ги пропускаме и отиваме към интересното. Единствената причина, за която да сме тук, е така или иначе минаваме през тази секция. Няма как да не ви я покажа. Винаги е уникално. Колкото и пъти да съм я виждал, е феноменално. Слизаме надолу. Видях част от колата отгоре. Ще е брутално. Аз преди съм я виждал, но... Сега малко приказки за колата и защо всъщност е толкова специална. Това е оригинална реплика на колата, направена от BMW, като повечето реплики, които може би сте виждали, са M3 или нормални тройки, направени да изглеждат като тази, но тази е истинско BMW M3 GTR. Кола, която се е състезава в шампионати, напълно автентична състезателна кола. И BMW са сключили партньорство с Need for Speed, т.е. с EA Games, които са създали Need for Speed, по случай 30 годишнината на играта и са създали, по-скоро пресъздали специално тази кола и ливърито, което тя има, за да чества тази 30 годишнина. И колата в момента е пред мене и е направо скандална. В тази част на видеото аудиото беше доста зле и ми се наложи да го презапиша отново, за което се извинявам. Но както виждате, колата стои зад мен и думите са просто излишни. Истинска чест и удоволствие човек да има възможността да застане очи в очи с автомобил от този калибър. Като това, което е интересно тук е, освен, че това е оригинална реплика, направена от BMW, тя не е просто реплика. Това е истинската състезателна кола, която BMW са ползвали и с която BMW са доминирали шампионатите в ранните 2000 години. И много хора всъщност си мислят, че Need for Speed измисля тази кола. Не, напротив, Need for Speed ползва дизайнът на оригиналната M3 GTR, състезателна кола, и само създава емблематичната боя с сиво и синьо. Като друг интересен факт е, че от BMW очевидно са знаели, че нормалният 6-цилиндров двигател, който са ползвали, нямало да бъде достатъчен, за да победят Porsche. Затова в колата слагат V8 двигател, правещ 450 конски сили, докато колата тежи 1100 кг
И съответно с тази комбинация успяват тотално да доминират конкуренцията, което пък от друга страна кара Порше да се оплачат от BMW, защото това не се води сериен автомобил заради двигателят. Което пък води до решението на BMW да създадат 10 бройки от тази кола в опцията Strassen верзион, което всъщност е буквално почти едно към едно копия с състезателната кола, просто легално за пътя. Само 10 бройки, като една е струвала 250 000 евро като нова, в момента дори е невъзможно човек да си купи такава, просто защото никой не е толкова луд да ги продаде. Само заради това произведение на изкуството тук, което ви показвам, си заслужава да харесате и да се абонирате за канала, защото къде иначе ще видите такова нещо. И айде така и така сме тук да ви покажем другата велика зала. Бум! Супер рядко, още по-рядко, 150 бройки, рядко, 535, М5, М3, Е30. Скандално. Скандално. Направо, ето. Да си гледат. Е, това тук нещо просто е феноменално. Феноменално. Тук ще ви изложа колко бройки имаше, но пак беше нещо изключително лимитирано. Абе, може да съм за 5 или 6 път тук, обаче няма как да ми омръзна. Просто няма как. И чакайте са. Бум. Тук що излезнахме от BMW музея. Надявам се да ви е харесало видеото. Колата уникална, думите са излишни, каквото и човек да каже за нея. Просто да видиш такава икона, която до сега хората са виждали само в една видеоигра, да я видиш пресъздадена на живо, е нещо уникално. Ево на BMW за това партньорство с EA Games, че са решили една истинска, автентична, състезателна кола M3 GTR да я направят като реплика от колата в Need for Speed. И за още такива готини видеа последвайте ни социалните мрежи, последвайте YouTube канала ни. Имаме група в Telegram специално за BMW фенове. Много ексклюзивно съдържание има там също. Така че до следващото видео.